Никола, казах ти нещо. Стой долу. Горе, Никола. Пак. Горе. Пак. Играй. Играй. Играй, бе. Кой кого пази? Никола. Давай. Крачки, айде. Чек с чек отгоре, айде. Айде, момчета, не се притеснявай. Айде смело, бе. Чек. Пас. Айде, минавай го. Браво. Браво, Бука! Ти си знаят, тико. Айде, бързо, човека! Кирчо, искай топката, Кирчо! Играй, Кирчо! С човека! Браво, Боби! Никола! Няма дрибъл, Няма на кого! Коша! Играй! Настъпа! Айде, бяло, чек! Айде, защита сме! Айде, с чек, спас! Айде, браво! Пази, Кирчо! Не го наляво. Браво! Добре, много добре! Браво, Никола! Нищо! Взимай! Паса! Коша! Айде, играй, не се отказвай! Айде, играй! Браво! Викторе, не се отказвай! Защита сме! Айде, движи, Боби! Защита сме! Викторе, много дрибъл използваш, не нужен. Викторе, написал там. Браво, Никола! Браво, момче! Айде, машина! Всеки с човека! Айде, бързо! Гардираш? Защо не си пазиш човека, Борба! Играй! Викторе, ти стой! Ники, стой под коша! Играй! Браво, пас! Видях, че ни дадаха точка. Играй! Не ни дадаха точка. Точка не ни дадаха. Нищо. Не ни дадаха точка. 3. 2-2, да. Играй, Кирчо! Браво, Ники! Айде, повече движение, повече пасове! Слез надолу! Давай! Айде да се тука на едно място, или го минава, или подавай! Наша топка! Ти пак го Изнасяй! миниш и се върнеш пак обратно. Само да пускаш много. Кирчо, изнасяй! Топка на другия отбор. Айде, пази! Айде, движете се! Хората! Заслон, Лучо! Лучо, заслон, бе! Браво, Ванко! Браво, Боби! Само ръцете горе. Нищо. Изпълняваме. Айде, на Никола от тяната страна скачаш. Я скачай, Ванко, от дясно! Лъчко! Викторе, Отляво! един фал, играй се, да Един фал знаете. е, Ванко, скачай! Един фал! Айде, Никола, вземаш. Никола, обираш я, Никола, длъжно е! Киро, играй, Киро! Пази го! Вземаш и вкарваш. Айде, Никола! Браво, Никола! Айде сега, смело! Давай да отключите, да. Смело, Ники, гардирай го! Боби, обираш! Наша! Спокойно. Никола, вземаш топката. Айде, кой ще изнася? Наша топка от... Защита сме! Не, Ники, не ти! И не бързай. Айде, защита! Взимай сега! Взимай! Давай, натискай, играй! Горе, Давай! Фал! спокойно, Никола. Браво. Никола. Няма се обажда. Фал изпълнява. Скачайте, Киро и Иван да скачат! Виктор е тук между двамата. Скачай! Извън полето. Иван, изкачай, Едине! Не, мини назад. Айде, борба! Коша! Играй! Бързай. Не бързай!
Давай, ще гардира. Давай. Браво! Айде смело! Браво, Боби! Дай, Нико, карваш! Пази! Няма рик за колко караш да изнася. Айде, Втората си защита! така няма. Играй! Играй, бе! Тръгвай напред! Напред, бе! Търси коридора! Връщай! През центъра! Никола по-ниско долу, Никола по-ниско. По-ниско. Борба! Единия сам, Никола! Браво, бе, Боби! Браво, Боби! Боби с човека! Давай, натиска го! Топка! Една минута някак. Айде, дишай, възстанови малко. С пас. Вземи топката ти! Айде сега, ти си, давай. Една точка. Браво, Машо! Айде, играй! Браво, нищо по-бавно сега, пак спокойно. Играй, Ники, давай! Давай, Ники! Пас, Боби! Фал! Отгоре, Никола, вземи ти се чека. Айде, спокойно! Не бързай! С пас, да. 25 секунди очека! Айде, играйте! Играй! Открит! Има! Фал, Ники, спокойно. Пак с чек, пак в тебе. Пак същото. Топката. Пак същото, Ники. Дай да вземи топката, Киро, и дай защита, Киро! Айде, ти си. Гардирай. Момчета, бойте се една точка, спокойно! Пази! Браво! Давай, Ники! Чакай, не атакуй! Гримал! Пазя! Играй, Ники! Браво! Нищо. Браво, Викторе. Отидете. Не знам какво ще има. Да, ще има 4 секунди продължение. Не, то колко ще става до края на мача. Не знам, после ти ще кажат. Чета, супер сте, бе! Именно. Аре, един кош! Важно да не се изгубите и че... Сега златен кош ли играеш? Има 4 секунди. 4 секунди. Айде, машинки! Айде, машинки! Пас, отиди към... Дай към коша! Давай!